Здравейте, приятели на TV! Аз съм Рос и това е League of Legends. Днес ще играя с Сивир, Адакери. За тези, които не знаят, това е моята 5 или 6-та игра, не знам. Като сме трима примейт, тук е Tomkins, който минали път с Лушен ми помагаше. Отново е с нами. Също така Рекан, Чех, или Ресъм, Рекан би трябвало да Чех. С Ясуо, джунгъла ни е Лисин и на топ сме с... Ох, чакайте, докато обяснявам. И горе сме с Джакс, долу са Леона, което не е добре изобщо даже, въпреки че ще мога да блокирам нейният граб. Окей, изпуснал съм един миниан, така като гледам. Така, 84 атака. Айде, това ще го изжаскам. Изжасам. Така, трябва да внимавам само за Леона. Тя ще е най-големият проблем сега. Добре, хайде, ще го използва пак. Доста малък атак спит имам в началото. Иначе, не знам билда на Сивир. Взех един от моба файер, така че него ще правя. Ами да не се чуете, а Рос, какъв е този билд? Ами, аз нямам пръста. Опа. Така. Иначе, добре се парим с Сивир, често казано. Айде, атака, айде, ао, не успях да оцеля. Давай, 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 давай. Окей. Не беше чак толкова зле. Ох. Но за жалост не успяхме да вземем нищо. Добре, поне са вече без флаш двамата. Ще изчакам трето ниво. Изчистването на вълните е страхотно при Сивир, между другото. И ето, пак не мога да оцеля Кейтлин. Много кофти, бе. Въобще няма да натискам сега, тъй като... Ето не е всеки път мога да избягаш, бе, мама. Не всеки път можеш да избягаш. Опа. Ай, пробай си да ме хванеш, де. Ето, изпуснах си един миниан заради нея. Така, ти умираш. Ай, стига, бе! Аре, стига, бе! Ето се баваш, браво! Ооо, добре! Гъджа, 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 гъджа! Браво! Това беше много добро. Просто е страхотен сапорт. Така. Много добре се получи. Първото нещо, което искам да взема е BF Sword, затова ще остана малко. Искам поне още 100. Добре. Време е да избягам малко. Страхотно се е... That was awesome play. Нестия. Ако беше някой друг саппорт, със сигурно щеш да го убие. Упс, не успях да взема, обаче мисля да се връщам. Да взема BF Sword, мисля, че ще съм доста силен в началото още.
О, хай, няма, чай да, да го премахна поне. Само да не скърши с решението си. Така, окей. Хайде да се прибирам. Оф. Така, вече е време, хайде си, толкова съм се задържал, само губя време и виждате колко много миния ни изпустах. Парма ми е много зле в момента. Трябва да оставам чак толкова много, ще взема колкото може повече голби и да отиваме надолу. Вече трябва да си. Хайде! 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 Йес! Успях аз да го взема. Чудесно! Джунгъла ни е просто страхотен. Наистина, ако имах сега ултимейта, ще е страхот, щяхме да ги убием и двамата, но... Ето това късмет, да сега ще си фармотя. Трябва да се върна доста от фарма. По принцип гледам да имам за 10 минути 100, в момента имам 42 за почти 9 минути, което означава, че съм минус 5 някъде. Няма да бързам, няма смисъл, виждате, водим ги доста. Опа. Така че не е лични сега, че е спадено. Така, нам е почти тук вече. Вау! Поемайте! Мъничко така да ги чукна. Само да нямат ларт. Окей, добре. Продаваме с фарма. Както казах, вече доста по-добър трябва да ми е. Това ми е един от най-слабите фармове, определено със сивер. Лошото е, че маната ми взе да посвършва и бих могъл да обвинявам самото начало заради това. За това извинявам се. Ей, защо не ме отцели, бе? Мамка му, си да ме отцели. Така! Аф, окей, не съм аз. Използвам флаш или друго. Хайде, хайде! Окей. Искам да ме ударят, след като съм активирал и...
Айде, да пошамаря и нея малко Ив. Ето, цели на елемента. Така, минус 5. Ого, минус 6 съм вече даже. Оба, колко грешно използвах плаша. Опа! Ехе! Стига! Гад ти работата! Дайде да си парим спокойно. Ще не трябва да вижда ларт обаче. Абе, това куче пак ли, бе? Сега тук малко се прецелам от Ив. Окей, ще отида да го макна. Така да го заглуша. Ако не мъкне, скоро. Сега само да внимавам за Ив, защото... Вече нямам спо да избягам, няма мана много. Да не рискувам. Или пък защо да не рискувам? Да, няма да рискувам. Така, сега, значи доколкото знам, трябва да купя Infinity Edge. О, имам пари за него. Окей. Окей, обаче тук нещата ще станат малко трудно. Често казвам. Защото сега ще ни бутат. Мисля. Ще се опитат. Али ще остана още малко на линията. Надявам се да не дължи цяло. Заради маната, аз заради това не искам да оставя много. Добър пок. Успях да му вкарам. Добре, така. Ето че някой път е хубаво и да не... О-оу, о-оу, това не го видях. Това не го видях. Ех, че няма в момента вълна. Така, сега. Окей, всичко е наред вече. Така... Упс! Сега, какво стана? 3-1-2, 4-0-2, 4-0-2... Орианата явно е... Техният трол, гаден фидър. Радвам се, че не е от нашия отбор. Аз май ще путам кулата.
Да. Така ли нали сме играше това явно? А когато сте с куче на W, имате по-бързо, повече так сте. Вижте само как се разчиства вълната на бързичко. А те пичвате, дори няма мога да се предвидят сега. Убият. Да. Нямам абсолютно нито скорост. Шет! Окей. Така. Само, че тук не е много удачно да влизаме. Все пак Ив е тук. Добре. Надявам се прекален сайт просто. Не е лошо. Така. Да се прибираме у дома. Ще си взема още един BF Sword, ще правя сега да бутърстера, защото да имам повече. Не знам защо са го дали по принцип Infinity Edge първо да е, но аз по принцип когато имам AD Carry герой, винаги го блъскам първо на да бутърстера. Доста надълбоко сме, че се казано. Какво прави тук Леона? И така, просто мидълът им е ужасен, наистина. Опа! Мерси. Сега, доколкото знам, би трябвало сега ако стъпя със кучено, да, ето, взимам маната, това е много готино. Така, тук го загазихме. Не си е било за нищо беше. О, питивата са долу. Така. Фарма на Джакс е много добър мислилът за сега, както и на Ясула. Окей, окей, окей. Още взето играем като Doom Bot. Гледаме само да пушваме без...
до там. Пета, пета, ясно, че ще ги бием. Аз ще разчистя тази вълна. Така, аз ще пушна отдолу. В крайна сметка никой не ме очаква. Maybe. Айде ти да. Ще им помогна сега. Даже ако има ред, тук ще е чудесно. Но няма. Как исках да убия. Виждате, че даже не е нужда да съм дори 5-5. Използвах се абсолютно. Ах! За нищо! Гати! За нищо си използвах флаша, хила и ултимейта. Я да отидем да убием Дрейк. Да се пробваме поне. Мисля, че ще успеем, така че. Какво мислях, тъй като ти направих по-някога? Така, още малко мангиски в хазната. Ще им вземем и джунглата. Да не си въобразяват, че ще ни бият. Критикал, критикал, критикал. А така. Троен. Чуете си гледат горе. Се забравям с тази. Опа! Стига де! Между другото, само тук идват 4-ма или 5-ма. Горе не са отишли един път, в средата ми са 4 път бяха, тук сигурно 3 пъти, ама наша грешка. Да? Така, увеличавам си спида, тъй като в крайна сметка трябва да преследвам. Особено с куче на ултимейт. А вече мисля да съм с отбора, за да не се лигая повече. Няма смисъл така. Това, че постоянно идват под някакво човека. Окей, разчистваме вълните. Искам мазен, красив фарм. Защото не ми харесва иначе така. Сега въпросът е дали ще дойдат толкова 1000 човека да ме убиват. Нямам мана. Окей, оцеляхме всички. Това е най-важното от цялата работа. Има як фарм наляво надясно, но
Така, може би Ив ме притеснява най-много от тях, горе-долу и... А, 1-8 също. Кейтвин гъм, че умрила рано най-малко. Малфайт също, Леона. Значи Ив и Ориана са ми прецакали играта. Аз нямам представя какво трябва да купувам сега. Мисля, че имаше... Е, това. По едно време трябваше да се купува. Да кажа, че сега е времето. За Attack Speed. Мисля, че е доста важен при мен. Особено тъй като не съм и с много добър кулдаун и двете магии, особено лявото. Лявото. Бумеранга. Не знам защо продължават да играят обаче. По принцип винаги се отказват, тъй като те нямат абсолютно никакъв шанс. Ясул ще умре тук няма как. Опа, опа! Често ли? О, това беше тако са. Ехе! Опа, прецаках се. Прецаках се. Е, колко мога толкова. Така. Добре. И вижте каква е разликата. Затова фармете винаги, ако целият ви отбор е такъв, макар че удара малко доста кредит също се отваря на другите. Винаги ще е по-добре, отколкото е така като сте. Да фармите винаги можете, сам в смисъл дори да ви натиска, дори другия да е по-силен от вас, винаги може да фармите като цяло. Казвам, че ако другия е по-добър, не мога да играеш по-дефенсивно. Тя да се боря дракончето или ще пофарят малко като цяло. Да, защо не си използвам тази магия, не знам. Окей, това беше ядло от играта. Надявам се да ви е харесала. Това ще ви държа, ще мога да убия на дракона. А, не беше от това. А, не бе. Чудесно. Така, сега ще се пофарме съвсем спокойно, тъй като имам и кула в крайна сметка до себе си. Така че съвсем методично и бавно, както в началото на играта ще се фарме. Щом искат да удължаваме играта. То беше ясно, че ще направят някой друго убийство. Няма как просто. Но само след такива грешки, като бяхме долу. Самишки срещу петима и четирима след това, но е пълно нормално. An enemy has been slain. An ally has
been slain. It's not stealing. Double kill. An ally has been slain. Аре? Вау! Остава се с топовито ми! Ай, трипок е! Ей! Много се бях. Ето затова ви трябва так спида. Сега ако бях с Блейда, ще да ги убия. Ама, дежава с остана работа. Така, всъщност, нека да видим какво ни трябва друго. Така, тук пише, че трябва да се взема, например... Blade, така, купил съм си тези основните работи. Значи, може би Last Whisper, той има ли такъв с ново армор, не знам. Така, Malphite не, няма смисъл от Last Whisper в тази игра, че се казва, но... Може би Static Shift ще бюрвам сега. Те има още повече Attack Speed и така нататък. Но, надали ще стига до направата и тъй като вече имам цял... Имам цял Blade of Ruined King, както и вижте лайфстила ми става вече ужасяващо. А да, по принцип само Леоната има така повече армър, но как толкова? Айде, ладе. Вълничка. Ау, ау, те има една само хула, шит. Та не ще ще да ме убие, но... Удор! Удор! Куче се избяга, нали? Куче му мръсно. Хареса ли? Другият отбор ми хареса за това, че е борбен. Дуи онуи. Аз тъпъл кил не мога да направя с Сивир, също я слабаци с няма се. Но като за 5-6 игра с Сивир, това е много съм доволен. That's the fish. Wealth is my kind of burden. An enemy has been slain.
принцип е страшечко, да има удар от другия отбор. Този е бая здравичък определено. Уби отново дракънчето. Сим? Това беше края. Окей, фарм докато мога. Yes. Така, надявам се да ви е харесал клипа. Не беше трудна игра. Няма как да видите просто потенциал на Сивери с мен, тъй като аз, както ви казах, съм както и само с нея. И така, надявам се да ви харесал. Пишете отдолу с какво друго Адакери искате да играя. И така, до следващия път.